Закриваш ме. Закриваш ме. Закриваш ме. Хай! Как сте? Днес ще играем Giant Survival. Аз, този тип, Благ 7705 Roblox и Реветъл 123. Да започваме. Гиганта! Гиганта е дух. Нападаме го. Че хиляди живот! Ах! Малко е. Пада, но я погребима! Защо би Благо? Ела ми беше венце. Ох! Снимаш ли? Трети! Не, той иска да падне! Сега ще извадя хелкой без хелкой. Де е той на къпче? Бягай, Благо, ами пам! Към мен, към мен, към мен! Пак го убиха. Реветъл, къде си? Тук съм до тебе! Окей. Не, той е към мен! Гони. Мен да подгони. Той си минал съм! Бой! Къде си? 17, почти 18. Нека гони мен. Това съм първа на игра срещу да съм бял човек. Благо или Алекс? Двайсти левел. Палил си? 20. О, не. То лесно ги вдигаш с моето оръжие. Бягай, Благо! Не! Що би, Благо? Сега ще видиш. Това е защо. Как го взривих само. Аз колко парички ли имам? Убина. Колко ли парички имам? 900 и нещо, леле! Да, на Нещо втория гледам ред първото оръжие си купи. Хора, аз сега знаете ли колко пари трябва да изкарам за следващото ми оръжие? Не, аз събирам за последното. Последно оръжие? Аз трябва да изкарам 44 444. После трябва да изкарам 125 робокс, после 300 и накрая минус 1 парички. Което не знам как ще стане. Къде е гиганта? Валящи пари. Сакъв ще спаднеш. Не е този. То се гаден вече. Взимайте паричките. Дей си бе стрелец. Брат ти бе арчър. Колко хя? 6900. Ела ми бе арчърч. Знаете ли колко е трудно да го убиете сам, този гигант? О, не стогне! Тос. Бягай, Благо! Благо, трябва да си вземеш и койл.
Води. Аз съм си накупил всичките, които мога, освен третото оръжие, което е бук. Дома горях по глава. Това е на втория ред. Първо ресторана. Да, не го купи. Реветел, помощ. Помощ, Реветел, благо. Помощ, той мен гони. Къде си? С помощ извадих койла. Станах да ме пипне. Ах, той е метеорит. Мен не са ме убили с Поп, благо. Никой не убива и благо. Ни не ни убива вече. О, 21 левел. Добре. Така. А? Килнате един път гиганта. Благо го килна един път гиганта, което е малък проблем. Което е проблем, няма да му даде 100 парички бонус. А колко? Няма да му даде нищо, ако гиганта го е килнал. Аз в момента трябва да стана да изкарам 44 000. Ана, той е много гаден гигант. Излизам отвънка. Speed Coil се намира в Gears, втори ред, първото оръжие в Gears. Това е Speed Coil, който ви дава по-голяма скорост. Някакъв ми спами да сме friends. Какво? Вой, как може да сидиш мотор? Повтарям пак, че Speed Coil е в Gears, на втория ред първото оръжие. И сега търся гиганта. 5-8. Почти. От този гигант е по-добре да стоим далеч. Защото много бързо са. Защото ако се доближим и той ни подгони, става това. Ничке. 6 лева. Аз я. Ой, аз като дигна 6 лева ми се такова ще до края. А не, убима, няма да дигнеш. Гиганта можеше за малко да ме хване, но аз му избягах. Нека сега по най-бързия начин да го убием.